Дами и господа, здравейте! Ето ги пете проститутки. Една проститутка, две, три, четири, пета проститутка и курва в Нью-Йорк, в ЧЕЗ България, Енергопро и ЕВН България, както отдолу, нали знаете, че има какво топлофикация. Ето и топлофикация, ВИК-тата. Въпросът ми е, защо съм с цигара ли? Няма и кофта за буклук с това нещо. Така че трябва поне на 50 метра, на 100 метра да има кофа за буклук, заедно за пушащите, защото те не са длъжни хората да си изнасят пепелниците. Това е етика, право, имидж и добра политика за българския менеджмент, както и в служителите. Това е много важно. Допълнително не е много приятно вие да завиждате, вие да убивате родителите, като не се обличате по подобен начин спрямо възрастта за стана. За първото и второто винаги. Аз по този начин процедирам. Мога да ви кажа, че според възрастта, освен добрата храна за очите, има и медикаменти, има капки, които освежават и пак с стандартна храна. В момента не е на мода да ете преклеям много тестени изделия с макарони и така нататък. Малко по-витаминозна храна. Стандартно това са краставици, домати от едно време. Копър, лук и така. Това е, което упреснява очите, мозъка и така нататък. Не съм... Хората, които обиждат хората, това са хора, които братят интриги помежду си за какво. Таксата в блока с фирмата, те задължително трябва да предоставят тази услуга. Не е променен закон от след 2007-2008 година. И когато на един ни му харесала дадената фирма от общата фирма спрямо проверка, измерване и вътре какво трябва да се сменя и така нататък. Чак тогава се избира друга фирма. Така че няма да мини номер да въртите интриги с две фирми, с резервна фирма и така нататък. Това, което мога да кажа. Допълнително няма да мини номера. Тези новите от 2016 година, от пете фамилии 2015-2016 година, да си правите по този начин кариерите, защото това е много така по-детски му, нищо лично. Трябва по правилен начин да се критикувате и вече възрастни деца, вие родителите. Това, което мога да кажа задължително, не вратите интриги между родители, между възрастни, така нататък и деца. Това е задължително, което мога да кажа. Или на мен да ми се дава къл за мнение, тези, които приказват общи приказки, точно са приказки, стан тъп. Това е. Допълнително покрай това, което искам да допълня задължително, относно дачите с борящи, където е в моя район и в другите райони, в София също, край на София, трябва да се поставят и вътре, освен бояча, и една охранителна камера, две камери, освен за скоростта, две камери и като допълнително трета камера, която е куха камера, която е датчик, да измерва 4 показателя. Това сега ще ви кажа какъв е датчика. Замърсяването на автомобилите, спрямо слънцето, спрямо колко за червения български кръст, за международния червен кръст трети и за въздуха горе за това. Това са 4, където трябва да бъдат еднакви 3 камери. Това, което мога да кажа, е изграждането на цяла София. Ясно и точно. Не е политически, безпристрастно, просто пете фамилии са съгласни с общото мислене. Но как се преборва това нещо? Нищо е, не сте го сложили, да става дума за... Но че съм православен християнин е вярно. Това е вярно, да, знам, както и за българския международен червен кръст е така. Но, нали, знаете, за границата за българския международен червен кръст трябва да правите и граница спрямо променливата величина от здравеопазването, където това не е обида. Не е обида, просто да изтегли нямаше такъв тип констатация, просто трябва да се движите малко повече и в тимбилдинга, в менеджмента трябва задължително да приказвате теми, които са за работа и в почивки чак така различни теми. Или в момент състояние, поне да не е толкова често случай, защото аз не го приказвам това. Не го знам. Това е по избор, ма така се печели по, защото е международно мислене. То относно дали съм убиец по принцип, да, откат бивш
от курсовете, пак, което се завършва в бъдещ, за такова нещо, за такса и за КЗП за такса, абсурд. И за телеком, абсурд. Всеки, който има мнение спрямо шумометра, у нас спрямо мене, увеличавате падането на имунната система е отвратително. Та относно като използвате телевизионните батериите горе от КЗП, Комисия за защита на потребителите, както и КЗП-то, т.е. потребителя спрямо таксата в Столична община, в Добрич, така че много се извинявам, също се отнася и за тях, точно така, и като целите спрямо мнението си спрямо нарочно е така, е гнусно и отвратително и просто е гнусно, това е. Но допълнително за кафето и за крата, в производството трябва също да се правят проверки, но и също и за това, което съм казал вътре и вънка моловете, така че тези, които са по-шилометри, има някакъв проблем, ще бъдат закрити до ремонта. Това е. Това, което мога кажа, това е съвсем нормално. Да, аз не знам Столична община, що не са правили проверки за шилометрената вълна, защото и преди 2016, и преди 2011 има нещо, което не е поправено, тъй те са станали родители, аз такъв стана родител. То относно едно дете, точно за едно дете става дума, че не беше много смешно. Думата относно да ме използвате там, където аз нямам нищо общо, това са най-смешните назначения в области в България, извън България, спрямо приказки. Това е. Там за забранените стоки, по-малко, малки стоки, средни стоки, големи стоки, които са забранени по принцип. За територията на България, извън територията на България. Нали, знаете какво искам да кажа и тези, които не са преминали границата за това. Което съм казал, което при мен няма такова нещо, само общите слухове, което е доста неудобно. Това, което мога да кажа, благодаря за вниманието.